Ето ни, след 700 км и 7 часа пристигнахме. Това е мотелче такова от американската страна. Ще останем тази вечер отсам. И утре ще пресечем от канадска страна. Ето това ни е стаята. Е мъничка. Но ние не мислиме да прекарваме много време в стаята. Ето Яна. Забрави една турба. Сега ще се върнеш. И за сестра ми. О, ти! Айде ще хода да помагам на Яна, че после сестрата ще ме бие. Така, ние дойдохме от 20А, тук 400, после по 90, 190, това е Бъфъл, тук Лекери, това е Ниагара Ривърс, тук минахме, тук има един мост, Гранд Айленд, тук минахме втори мост и в момента сме ето тук. Да. Трябва да дойдем насам. Това е Ери Каунти. Ниагара Каунти. Рейнбоу Бридж. Утре тук ще пресечем от канадска страна. Тук е този малки остров. Там. Еми, поради лека грешка по един завой се оказахме на пътя за Канада. И сега ще трябва да се върнем обратно и да влезем в щатите отново. Ще ни отнеме известно време. Но ето го първите гледки към Ниагара. Това е всъщност конската подкова. Най-големи водопад, а тук се виждат съвсем малко от другите два. Успяхме да ни изпратят от Канада обратно за щатите. С извиненията, не днеска, утре. Ето е гледката. Ето го сняем. Ние сме тука. Стига водопадите. Да, и тук е парк. Ето най-сетне дойдохме до първата ни дестинация, която е кулата Observation Tower за наблюдение. Там отсреща е канадската страна. Ето тук се вижда много ясно. И гледай колко. Да отидем по-натам. Ето. Всъщност да се придобие идея за мащаба, ето това са хората тук долу. И там има хора. Да. Ето и Яна на фона. Бои се вятър и се разбушува. Да, това утре ще се качим на това корабче. Защото той те кара в мъглата. Но е много интересен цвета на водата. Някакъв синьо-зелен. Виж там канадците мърдат пак са сини. А у нас града какво ли е?
вече от другата страна на водопада, на реката. Това е моста, по който се отива в канадска страна. Се разбушува много. Това от вятъра се разбушува. Те долу не има ли стенсиите? А те всъщност отиват там и само се снимат. Нищо друго не правят. Там всъщност ето тук са два водопада. Мисля, че това е втория. То е мъничев съвсем. Това какво е чайка?